И какво са хора, съм Християн БГ. В днескашното видео ще играем Key Simulator 2 след апдейта, който има мега яките неща добавени в него. Има нови джакпоти. Така че нека да отворим. Ще направя около 10 минутен клип. И в този клип искам също да ви кажа, че няма да мога да качвам известно време. То по-скоро ще качвам по-рядко, защото съм на училище, 7-ми клас съм. Имам матури. И че искам да влеза в по-хубаво училище и съм... Аз. Иде. Ето Silver 3 съм играл от много скоро. Така. Айде. Синьо долу вижда. И ноус пак. Ноус. Ноуски иде. Добре, сега отваряме, няма да гледам. Айде, моля ти се. Абе, тук ще да си отворих очите. Нека да видим някой друг кейс. Този не ме радват. Да видим тук какво има. Тук може да ми се падне нещо много интересно, но вижте колко сини има. Така че няма да е много лесно. Все пак Ocean Foam 82 цента. Нищо. Тей, скъпо. И тук се пада едно от най-тъпите неща. Така че нещо толкова си интересно. Пак. И последен кейс. Това пак реклама. И добре, завършваме с Негев Брататат. Не знам. Добре, кой кейс сега да отворим? Да, има 2 кейс. Интересно. Това е най-новия. Видях ножа, ама мина и замина. Добре, тук много топ. Ще отворя втори сега и трети кейс. Пак нищо. И последен кейс. Айде да видим. Кой ще ни се падне този път? Триач. Никакви пари не струва. Я да видим. Аз какво имам в инвентарито. О, имам това дедо. Отворих преди няколко секунди. Буквално. Не преди минути. Няколко. Тя мина рулетка. Ще завъртим. Имам 420. Сега завъртя по 25 ще дам. Ще заложа 25. Опа. Давай. Завъртай. Червено. Айде, червено. Fuck you. Добре, завъртаме още веднъж. Някак си мога да го скипна. Вау! What? Добре, надявам се да си върна парите този път. Да, връщам си диамантите по-скоро. Защо печеля? Добре. Залагам на... Не ми много якото и само, че последен път залагам на черно. Айде, този път искам черно. Черничко. Еп, черно, 13. Браво на мен. Си връщаме диамантите. Като взимам сега пак. Coin flip. Може да изирам. Да замаряш кредит на едно. Ще си заложа и тези неща. Нещо така друго? Не. Искам да съм терорист. Айде, играем за 111 евро. Имам сега колко шанс. Айде. Добре, този какво? О, заложил е нож. Добре, завъртай. Двамата имаме горе-долу еднакъв шанс. И... Fuck you! Motherfucker! Fuck you!
Сега ще завъртам пакети, защото искаме той и той. Но те всичките. Така. Факано. Факана работа. Отново същия буклук. Айди хор, айди. Fuck you! Бре хора, искам нещо така. Езуе! Камон! Фаня, тая бе! 9-5. Точка 11. Байонет и Харден. О, мега якия. Аре пак. Искам и той. Сега искам и той. Или бум. Dead by той. Няма никакъв шанс да се падне след ножа. Ние никога не съм го правил след ножа, ми се падне нещо хубаво. Добре, айди той да се маха. Ай, можем. И сплаш ме задоволява. 11 евро. Лоле. Не, братлей, баваш ли са, бе? Едно малко назаре, едно квадратче да беше по-назаре. Мамка му. Айде. Имаме шанс. Статрак, Фамас. Той нищо пак не струва. Искам да ми се падне едно от Бум или Dead by Кайди. Рейд лиминате става. 5 евро. Не е лошо, майте искам двете. Бум или Dead by Кайди. Fuck you. Поне да биш ми се паднал Orange или път. Галиар. Не знам точно как. Ай, последен кейс. Кейс. Motherfucker. Fuck you. Тъй, добре. Сега. Отворя един хрома. Не, искам... Сега гледате ли? Стратегия. Ще правим стратегия. Кайвелство. Нали? Да. Искам Драгонор. Ще ми се падне ли в клип? Ако ми се падне в клип, откачам. 3 кейса завъртам. Дори тя да нова ми на късмет. И отивам да играя един коинфлип. Аре хора, ако ми се падне... Не знам. Просто се хвърлям. Хвърлям се от моста. Айде. Добре. Казахте ли? 5 ще отворим. 5. Сори хора. 5 искам. 5. Последно решение. 5. 2 Драгон Лора. Един друг. Последният. Да, това е последния. И fuck you. Нищо интересно. Опа. Давай тя го без да искам пак. Давай. То се е видял, че няма ми се падне. Айде, стига толкова. Тя ми конфлип. Той. Сега дано пак да стане терорист съм. Дано стане. Моля ти се, бъде. И с този коинфлип ще свърша клипа. Стига да си намеря опонент. Please. Добре, той залага. Нека да не. Аре бе, имаме 2 ножа, бе. Добре хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте клип с него, коментирайте долу в коментарите. Абонирайте се и до следващото видео, което няма да е мисля толкова скоро.